Ако се чуете защо видеото не почва, а вече гледате от почти 3 минути, това е защото Ян си слага зелева салата, която между другото яде неовкусена. Изключително странно ми е това, но какво да направя? Ще се смет. Още по-странно. Дай! Как ще слушаш мет на, на зелева салата, брато? Ще ти обяснявам друг път. Уоу. Дори няма да мога да започна по нормалния начин. Здравейте, готини хора! Аз съм Борис Мадолев и съм шокиран, защото зад камерата Ян яде зелева салата с мед. Както и да е. Здравейте, готини хора! Аз съм Борис Мадолев, а вие сте в новото информационно видео на Strong & Shred. Както вече сте видяли по заглавието, днес ще говорим по една супер, супер важна тема или най-важното във фитнеса. А именно техниката, с която изпълнявате упражненията в залата. Да, приятели, това е най-важният компонент, за да може да прогресирате добре, за да изграждате добра мускулна маса, за да чисти, когато влезете в кът и чистите мазнини, за да се справяте по-добре с чистенето, да върви по-добре къта и вие по-бързо и лесно да се отървавате от натрупаните мазнини. И в двата компонента, и при покачване на мускулна маса, и при чистене на мазнини, и при рекомпозиция, независимо какви са вашите цели в фитнеса и в бодибилдинга, правилната техника е основата и най-важният компонент, за да постигате вие резултати. Преди да продължа с това видео, ще ви помоля естествено, ако не сте се абонирали и тук бутончето ви свети червено, направете го сиво и цъкнете камбанката, лайкнете клипа и оставете един коментар по темата, за която говоря днес. Между другото, виждате, отдавна не съм се снимал с нашите вече малко по-застарели тениски, а именно в момента съм с тази моя стара захабена, защото искам да ви кажа, че съвсем скоро ще трябва да очаквате нашите нови тениски. Хаштаг Strong. Сега направо да преминем към същността на това видео. Защо техниката е основа? Приятели, нашата цел, или поне аз лично, моята цел във фитнеса е, и предполагам и ваша, тъй като сте наши последователи, във фитнеса е не толкова да вдигаме тежестта от точка А до точка Б, а да изпълняваме по най-добрия начин упражнението, за да можем да трупаме качествена мускулна маса. Основата за това нещо да се случи е именно правилното изпълнение на упражнението. Защо е така? Защото когато изпълнявате по правилен начин движенията и тренировката си, съответно вие натоварвате много по-качествено вашата, в случая моята, вашата мускулатура. Именно там се крие разковничето към това да прогресирате правилно. За съжаление, от опита ми с тренирането на клиенти се налага да обикалям София почти всеки ден по диагонал и съм човек, който посещава доста различни фитнеси. И в тях ми прави изключително неприятно впечатление, че голяма част от хората, говоря за нормалните трениращи хора, не говоря за атлети, бодибилдери, силови трибойци и така нататък, се съсредоточават, говоря за нормално трениращите хора, се съсредоточават да повишават теглото на штангата или на там уреда, който сте сложили да тренирате, или дъмбела, но не се съсредоточават в това да подобряват своята техника. А трябва да ви кажа, че когато увеличавате товара, но използвате грешна техника, вие не натоварвате максимално вашите мускули. Или по-точно мускулите, които сте решили да таргетирате. Давам ви прост пример, предполагам Ян ще сложи кадри тук, когато правите, да кажем, най-обикновено бицепсово сгъване, в което се клатите, в което си помагате чрез инерция в движенията, то тогава вашия мускул, въпреки че сте взели, да кажем, дъмбел от 15 или 16 кг, той всъщност дига 10-12 кг, защото 3 или 4 кг се губят именно в тези инерционни движения и в тези спомагателни движения, които вие правите. Затова е от изключителна важност вие да изпълнявате упражненията правилно. Тук е момента да ви споделям, че ако сте забелязали, последните няколко информационни видеа следват един определен ритъм. И реално, в момента вече, в който вие гледате това видео, всички тях, лично с Ян, ще ги систематизираме в един нов плейлист, който ще наречем Тренирай с Strong & Shred. И реално, ако вие вземете, аз ви призовавам направо след като трябва на видеото да влезете в този плейлист, защото вие реално ще имате един структуриран курс, с който ще можете да подобрите освен техниката си, реално да си направите самихранителен режим, тренировъчна програма и да започнете да изграждате вашето тяло и да постигате вашите цели в фитнеса.
Именно за това и наблягам в този последен клип от тази поредица върху техника. Какво ще ни донесе подобряването на техниката? Техниката ще ни донесе повече прогрес в залата. Техниката ще ни донесе по-добра и по-хубава мускулна маса. Техниката ще ни донесе по-добра активация в мускулните моторни единици. Техниката ще подобри диапазонът на движение. И не на последно място, приятели, под номер 5 слагам, че техниката ще ви предпази. Добрата техника от контузии, от нараняване на меките тъкани, през това да прецаквате вашите стави, та дори и това да си прецакате кръста и гърба, чието контузии са изключително неприятни, болезнени и могат да доведат до един доста неприятен завършък. Бързо и накратко ще ви дам 4 бързи съвета, с които вие ще може да подобрите вашата техника. Един от първите съвети, който смятам, че е най-добрия, който мога да ви дам, и в интерес на истината е съвет, от който и аз, и Ян Гърков сме се възползвали, е да си намерите професионален треньор, който да наблюдава поне в рамките на 2-3 тренировки как вие изпълнявате дадените упражнения. Да ви поправя според вашия тип на тяло, според дължината на вашите мускули, според вашите възможности, да нагласи така, че да можете да изпълнявате правилно дадените упражнения. Между другото, един от симптомите за това дали изпълнявате дадено упражнение правилно е липсата на болки. Ако някое упражнение ви създава какъвто и да е дискомфорт, независимо дали е мъртва тяга, военна преса, добро утро или каквото и да е, повярвайте ми, значи вие някъде бъркате в техниката на изпълнение. Или пък вече имате някакъв вид контузия, хронична или локална такава. Затова именно ви призовавам, ако имате възможност, инвестирайте в треньор, дори да е само за няколко тренировки. Втория ми съвет, приятели, е ако нямате възможност да си наемете треньор, е да се обърнете към ваш напреднал приятел. Човек, който има определена основа в фитнеса, който може да кажете, че е средно напреднал, има добри резултати, изпълнява движенията от дълго време, няма контузии, има база познания в фитнеса, то може да го помолите просто да ви наблюдава в рамките отново на една-две тренировки и да ви покаже по какъв начин може да структурирате както програмата си, така и движенията по време на самото трениране. Третия ми съвет е да забавите повторенията. Именно това, което говорихме в по-предното видео за концентричната и ексцентричната част, как в ексцентричната част всъщност се получават повече микротравми. Ако забавите повторенията, изпълнявате повторенията по-бавно, ще можете вие да усетите вашето тяло как работи и съответно да минимизирате именно тези дискомфорти, които се получават при различните движения, които изпълнявате. Хем ще подобри mind-muscle connection-а ви, връзката между мозък и мускул, със сигурност ще подобри вашата техника. И не на последно място, четвъртия ми съвет, който мога да ви дам и надявам се вие да изпълните, гледайте видеа с правилно изпълнение на упражнения. Което веднага ми напомня да ви кажа, че след този клип ще следва една поредица, именно смея се, така приятно, защото ми е изключително приятно да ви споделя, че с Ян записахме много голяма база от упражнения, които част от тях ще публикуваме в канала и ще може да видите и да сравните, когато вие се снимате, как правилно да изпълнявате. Затова очаквайте тези упражнения, съвсем скоро ще ги получим и ще се отново в този, ще ги получите и те отново ще бъдат вкарани в този плейлист. Снимайте се от различни ъгли, снимайте се отстрани, отзад, отпред, при клек, снимайте петите, при мъртва тяга, снимайте странично да видите каква е формата на кръста. А защото, приятели, всеки от нас има различен тип тяло и изпълнява упражненията по различен начин. Именно так, тук е и много голяма важността и ролята на треньора. Това беше всичко от това видео, надявам се то да ви е харесало, да ви е донесло стойност, ако е така, палчето нагоре, абонат и stay strong and stay fucking shred, baby!